В емисията ще видите. Медиците излязоха на протест. Продължава търсенето на българският алпинист Боян Петров. Откриха супермодерният плувен комплекс в Бургас. Добър вечер на 12 май. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Специалисти по здравни грижи излязоха на протест днес на Международния ден на сестринството. Протестните действия са организирани от Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи с подкрепата на Федерацията на синдикатите в здравеопазването, КНСБ и Конфедерацията на независимите синдикати в България. В протеста се включиха специалисти по здравни грижи от цялата страна. Медицински сестри, акушерки, фелдшери, медицински и рентгенови лаборанти и рехабилитатори. Към момента в България работят приблизително 25 000 медицински сестри, а на системата са нужни още 30 000. Акушерките наброяват 4 000, а са необходими още толкова. Средната възраст на медицинските сестри е 53 години, а на акушерите 51. Декларация с исканията на съсловието, адресирана до председателя на Здравната комисия в 44-то Народно събрание, министър-председателя и министъра на здравеопазването ще бъде прочетена по време на протеста. На протеста присъства и Пол Дарав, генерален секретар на Европейската федерация на сестринските асоциации. Протестът е подкрепен и от съсловни и пациентски организации. Като сериозни проблеми съсловието изтъква недостига на кадри и липсата на млади специалисти в здравеопазването, ниските заплати и липсата на диференциално заплащане. Българският алпинист Боян Петров не открит в лагер 2 на 8 000 кашиша Пангма в Хималаите. По-рано днес, преоблитане с хеликоптери, наети за спасителната операция, бяха забелязани под лагера две добре окопани палатки. Надеждата беше той да е в лагер 2, тъй като на мястото има всички нужни пособия за оцеляване, според съобщение на екипа по спасителната акция в Хималаите. По-рано днес Йогиш Сапкота, който е маркетинг директор на Similicare и координира спасителната акция по въздух и земя от Непал, посочи, че е имало подозрителни обекти и палатка в района на лагер 3. Тази сутрин в 2 часа и 30 минути българско време, 5 часа и 30 минути непалско, излетяха два хеликоптера с екипи от по двама пилоти, двама спасители и техник. За първи път Китай допуска на територията си непалски хеликоптери. 100 китайски спасители са ангажирани с спасителната операция по земя. Отделно няколко шерпи, които вчера останаха да нощуват в лагер 1, както и алпинистите от различни държави, намиращи се в района на експедиция, също продължават търсенето на Боян Петров. Още вчера посланикът на Китайската народна република у нас, Джан Хайчжоу, обяви, че Китай е събрал около 100 души спасители. Има медицински лица и хора, занимаващи се с логистиката. Спасителите са разделени в три групи. Спасителният екип от Китай се ръководи от най-големият китайски алпинист и началник на Тибетския автономен регион. В издирващият екип са включени китайски алпинисти, които са изкачвали много често високи планини, заяви посланикът. Откриха официално супермодерният плувен комплекс Парк Арена ОЗК, където има изграден басейн с олимпийски размери, в който спортните клубове по плуване могат да провеждат тренировките си. В останалата си част комплексът разполага с тенис кортове, спортно игрище, фитнес зала, парна баня и сауна. Зимата ще бъде обособена и ледена парзалка. След като дълги години плувният басейн в парка Славейков тънеше в разруха, днес на негово място се издига супермодерният плувен комплекс, отговарящ на всички европейски изисквания. В новият басейн ще се провеждат състезания от най-висок ранг по плуване, водна топка и синхронно плуване. Тук, преди няколко месеца, съществуваха руините на старите басейни на града. И сега е мястото да благодаря на хората, които ме вдъхновиха да застане за този проект. Всички спортни клубове на град Бургас, те бяха инициаторите да се възстанови качественото плуване в Бургас. От тук нататък нашите деца
които печелят медали в останалите градове на България и в чужбина, ще могат да го правят в нашия дом в град Бургас. За мен е изключително приятно и с възхита мога да поздравя цялото ръководство на община Бургас, начало с кмета господин Николов, за това, че с мащаба на мислене, с креативността, с инициативността си, наистина даде възможност да се изгради този мултифункционален комплекс, който да служи за постигане на по-високи спортни постижения, но и за развиването на спортен дух в нашите деца. За мен ще бъде огромна радост, ако тук се раздават много медали. Надявам се, че на днешното състезание на юношите ще имаме също такива и България ще бъде една от държавите, която ще получи такива медали. На официалното откриване първи, които изпробваха басейна с олимпийски размери, бяха шампионките по синхронно плуване от Спортната академия. Състезателките споделиха, че базата отговаря на всички критерии за провеждане на тренировките на клубовете по плуване. Даже за тренировки не е просто достатъчна. Басейнът е много добре направен. Уникално съоръжение. Клубната база е много хубава, басейнът е много чист и наистина много удобен за трениране. Много е красив. Самата постройка е много красива. Чист е басейнът и е приятно, хубаво е. Събитието съвпадна с началото на квалификациите за Европейското първенство по водна топка за юноши, родени през 1999 година. В турнира участват отборите на България, Холандия, Германия и Грузия. Комплексът разполага с басейн с олимпийски размери. В Бургас започна строежа на нов информационен туристически център. Идеята за изграждането и локацията е на общинските съветници от ГЕРБ Тодор Колев, Антон Вечеринков и Юлиан Станков. Преди месец те сформираха екип с представители на общинската администрация и представиха идеята на кмета Димитър Николов. Само 4 седмици по-късно реалните действия вече са факт. Очаква се обектът да е напълно готов до края на месец май. Общинските съветници отбелязват, че благодарение на бързата реакция на кмета и екипа му, Бургас може да обслужи стотиците туристи, които идват в града заради новите нискотарифни полети. Както вече стана ясно, интересът към нашия град е голям. Новият туристически център ще е временна постройка, изградена с минимален бюджет. Но реално ще обслужва качествено хората, които идват като неорганизирани туристи. Така те много по-лесно ще намерят атракциите на територията на общината. Хората, които използват такъв тип компании, са млади семейства и приятели. Те често пътуват с децата си, отсядат на избраните от тях дестинации за няколко дни и прекарват времето си в посещение на туристически и културни забележителности. Само преди дни Димитър Николов съобщи, че нискотарифната авиокомпания Jet2.com също ще извършва полети от 9 британски града до Бургас. Това са Белфаст, Бирмингъм, Единбург, Глазгоу, Лийдс, Манчестър, Нюкасъл. Бургас и Турция са общи бизнес интереси. От южната ни съседка имат интерес да развиват бизнес у нас. Големи са и възможностите за развитие на българо-турските бизнес отношения. През последните години в Бургас бяха разкрити няколко индустриални зони с необходимата инфраструктура. Нашия ангажимент смятам, че сме го изпълнили, т.е. направили сме път до там. Има оптика, има вода, има газ. В момента правим вътрешните пътища. Към настоящия момент функционира една индустриална зона. Правим опити съвместни между държавата и общината да заработи такава и на място на бившето летище военно Равнец. А в момента тече процедура по укрупняване на земи в южна промишлена зона, където също ще бъде създадена територия, на която да се развива бизнес. От турска страна споделиха, че за да има повече туристи от южната ни съседка, трябва да бъдат облекчени визовите режими, а така също да бъдат създадени туристически визи, които турските граждани да получават в рамките на седмица.
трябва да се облегчи режимът за издаването на визи за турските граждани. Това ще накара много туристи да посетят вашата страна. Именно визите досега са били проблем за турските туристи. На срещата бяха обсъдени и конкретни възможности за търговия с хранителни продукти, плодове и зеленчуци, строителни материали, производство и търговия на текстилни стоки, машини и мебели. Те бяха презентирани от водещи компании и от турска, и от българска страна. Европейската комисия обяви конкурс за Европейска столица за интелигентен туризъм 2019. Тази нова инициатива има за цел да награди европейските градове и да им даде възможността да споделят образцовите си практики на интелигентни туристически дестинации. Тази инициатива ще допринесе за подобряването на профила на Европа като туристическа дестинация, както и за създаването на платформа за споделяне на най-добрите практики на европейските градове в областта на туризма. Туристическия сектор е третият най-голям сектор на социално-икономическата дейност на Европейския съюз и играе ключова роля в приноса към растежа и заетостта. Предвижда се да бъдат избрани две столици на интелигентния туризъм, както и да бъдат наградени постиженията на градове в четири области – устойчивост, достъпност, цифровизация и културно наследство и творчество. Конкурсът е отворен за градовете в Европейския съюз, население над 100 000 жители, а крайният срок за кандидатстване е 30 юни. Основните критерии, по които ще се оценяват участниците, са 5. Комисията ще избере най-много 10 града, които ще бъдат поканени да представят кандидатурата си пред европейско жури в Брюксел, които ще бъдат обявени през август. Наградените градове ще бъдат представени на специална изложба на церемонията по награждаване в Брюксел на 7 ноември 2018, като част от Европейския ден на туризма. Съединените щати са готови да помогнат на севернокорейската икономика, това заяви държавният секретар Майк Помпео. Условието на Вашингтон е Пхенян да предприеме смели мерки за бързо и цялостно освобождаване от ядрените си оръжия. Преди дни Майк Помпео се срещна с севернокорейския лидер. Това беше второто посещение за по-малко от месец на държавният секретар в Пхенян. На 12 юни в Сингапур американският президент и Ким Чен Ун ще се срещнат в Сингапур. Седмица остава до деня, в който принц Хари и неговата избраница Меган Маркъл ще се връкат във вечна вярност. С наближаването на събитието, търговската истерия около сватбата продължава да се разраства. Последният хит са 45-сантиметрови кукли на младоженците. Те са изработени от дизайнерка от Ню Джерси. Вероятно, сватбата ще се окаже доста доходна за бизнеса й. Куклите младоженци се продават за $149. Кралевското съкровище и най-старото злато в Европа от Варненския халколитен некропол ще очакват бургазлив зала трезор на археологическият музей. Двете изложби ще бъдат открити на 19 май от 18 часа като част от програмата на Бургаския музей за европейската инициатива «Нощ на музеите». Тракийското съкровище от село Краляво е открито през 1979 година в гроб на висш аристократ, живял през 3 век преди Христа. След кремацията останките му били събрани в позлатен съд и погребани в могилата заедно с дарове от злато и сребро. Цялото съкровище се състои от 47 златни апликации с емайл, начелник, златни плочки с изображение на грифони, медальони с изображение на Херакъл, обеци, гривни за ръце, украса за кон. Като са използвани различни златарски техники за направата им. Вероятно съкровището е изработено в златарското ателие на древния морски град Месамбрия, днешен Несебър. Второто златно съкровище, което ще може да бъде видяно в археологическия музей, гостува в Бургас за второ поредно лято поради големи интерес и многократните запитвания на посетителите. Признатото за най-старото злато в Европа е открито в така наречения гроб номер 36 – в Варненски некропол. Интересното при този гробен комплекс е символичното погребване както на женски, така и на мъжки представители от времето. Най-вероятно тук са събрани одежди и украшения на 5-членно владетелско семейство, от които само златните предмети са 800 на брой с общо тегло под 1 кг.
Организаторите на международния песенен конкурс Евровизия обявиха, че България ще излезе под номер 18 на финалната вечер. Страната ни се класира за финала с още 25 страни. Първи на сцената на арена Аутис в Лисабон на 12 май ще излезе украинският певец Мелвин. След Украина на сцената излизат представителите на Испания, Словения, Литва, Австрия, Естония, Норвегия. Страната домакин, Португалия, има номер 8. В финала следват Великобритания, Сърбия, Германия, Албания, Франция, Чехия, Дания, Австралия, Финландия, България, Молдова, Швеция, Унгария, Израел, Холандия, Ирландия и Кипър. Последното изпълнение под номер 26 е на Италия. На финала продуцентите вземат под внимание жанра на музиката, изпълнява ли се солово или от група, използването на реквизит, музикалното темпо и други аспекти. Конкурсът тази година е под мотото «Всички на борда». За главна тема е избран океанът, на брега на който се намира Лисабон, градът домакин на тази годишната Евровизия. В унисон с темата беше сменен дори и традиционният червен килим с синьо. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.